Дами и господа, този поздрав е специално направен от Асен Христов. Анди Бари, Холандија поздрава е за Тони Цветанов. Поздрав за Тони Цветанов Димитров, наказателят. Аман, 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 лейли, лейли, лейли. Тони Цветанов, наказателят. Катари Вари, Холандија Пенела, се наложи. Качел курвари, калел тумаре румнен, пенелка испиринел, тумаре банкаматја, банкаматја. Направо камерен туменге, бокатар душмани, макерен бутла и фора, те намарав тумен, капагав километри далече, правят се, че ги няма. Пред мен майко бе куше сом ангел мани пенела. Поздрава е направен от Асен Христов от Холандија. Керелпе, амалеске, хва поздрави. Една минута ми трябва да ви видя аз главата. Ще дам, аз заклевам се, душмани, макерен бутла и фора, коп корока, перав тумен, ще ви взема жените, ще ви спра банкоматите ви. Пенела, Тони Цветанов, наказателя. Акава поздрави си от Асен Христов от Холандија. Жанес сони интересуима, кусан мај сосан кера манге со манга. Каника старчи дарав ще ви бија, наљаво надјасно чанка на каперава. Шматките си лајат, а кервана си върви. Мишки Пенела, Тони Цветанов, където може минава, където не стреля, плаща и минава. Тони Цветанов Димитров.